С военен ритуал, въздушен поздрав, изложби и прожекция в Ловеч бяха отбелязани 45 години от полета на първия български космонавт Георги Иванов. Церемонията в родния му град започна от алеята на космонавтите, където кметът на Ловеч Страцимир Петков посрещна официалните гости. Началото бе поставено с военен ритуал. Всеки от нас има спомени от детството. Някои поизбелели, други по-ясни оставили ярък отпечатък. Сега, 45 години по-късно, цяла България, а особено Ловеч, с гордост заявяваме пред света, че първият български космонавт, генерал-лейтенант Георги Иванов, е роден тук, нашият съгражданин и почетен гражданин на град Ловеч. Думи като гордост и национално самочувствие напоследък липсват. Но той, като шестият, направил България шестата държава в света, имаща своя полет в космоса, своя човек в космоса, ни кара да се обръщаме към тези думи. Неговия полет към звездите е пример за младото поколение. Обръщение от Георги Иванов, който не успя да присъства на церемонията, прочете полковник Красимир Стоянов. Не възприемам 10 април като мой личен празник, въпреки че няма да скрия от вас, че на този ден се сбъдна най-голямата ми мечта. Аз го приемам като триумф на българската наука, на нашите големи учени и специалисти, които създадаха научна програма, включваща експерименти и апаратура за нашия полет с моя командир Николай Раковишников на световно равнище. В този полет България стана шестата страна в света, участник в космическите полети и третата страна създала космическа храна след СССР и САЩ. Днес е празник и за нашия именицен съгражданин академик Димитър Мишев, чието име ще бъде записано със златни букви в историята на космическата ни наука. Специален въздушен поздрав отправиха от 12-та авиационна база Долна Митрополия. В церемонията участваха също представителни части от гарнизон Ловеч, от Висшето военно-въздушно училище в Долна Митрополия. Подредени бяха фотоизложба и експозиция на ракетомодели. Награди получиха и победителите в обявения от общината конкурс за есе към звездите. Кметът на Ловеч връчи плакет, изработен за 45 годишната от полета на Георги Иванов на официалните гости. Сред тях бе генералният директор на БТА Кирил Вълчев. Плакетът за Георги Иванов бе връчен на неговите внуци, придружени от сина му Иван Иванов. Медиен партньор на събитията в Ловеч за годишната е БТА.